ne apuvăm, în principiu. Ne pot poți, prea zi-mi poți neapte. Vine e cocul, tu să moși poți. Da. Кара дерет. Детско какво? А дойди по-късно от първия. Или вие ги карате? Не, аз не се ходи, аз се ударих в дерет. Аз първия го качих от всякъде без проблеми. Ама там е сухо, а тук не е. Дай един да ги почнем, да там имаш още 2-3 къде съм набелезал. Ама там сухо ли? Сухо на барут. Вече тук е много мокро вече. Thank you.
От тата къде ред? Ама тук мога да се направят вече на третия юнче. Бах, това не имаме на гума! Я по-таки так, что ты...
На степенки, видели? На коя скорост се беше? На коя скорост бе? На първа бе. Да, на коя? На първа. Е нищо, поне е после това. Сега ще има прибиване, защото аз знам, че на втора не мога кача. И пак не тръгнах добре. На този мотор съединител е по-различен от моя, някакси по-резко тръгва и не съм свикнал. Айде, идвай! Додай го, не качеш, няма тръгане, няма като Гери. Не, по принцип стана идеална е от линията, не мога да излезеш нищо, мотор не мога мръдни. Само трябва му се навиеш. Ето, заредил съм ти го, да не се мориш. Аз снимам с камерата. Значи гума, да държи си, въобще не ти трябва никаква гума. Абе прави са, ако ти знам, оле като мере по цяло се оправдава. Гледай мой мотор колко по-твърд е, бе, човек. Ели мотора да глави мая на отгоре. Гума! Вече Нема гума! Не, сега вече. Yeah.
Да, да. Един човек. Няма бе, то няма клечки. Е това дърво. Ема няма ти покрай, това трябва да минеш леко, защото кормилото ти се бие в него, така или иначе. Ти там не може да си силваш. Няма клечки, че? Не. Първо! Първо! Аз ще отразах на сам бъде. А, то ти си излезнал от тук. Е, от тук е да си по дърво. Да, да, да. Да, може. Там е работата, че покрай това дърво трябва да минеш техника. И да не губиш скоро, поне се движиш. Не, още е мек. Още е мек. Трябва поне още 3-4 пъти. Повече и повече се изчиства. Да, чисти. Мисля, че този път, обаче гледай тук какво става. Да. Давай! Тие ще карат ли или да слизам? Значи няма, слагам очила. Жен. Тука има камък! Кажи му, че има камък! Е, тука!
Накрая! Нещо ме удари там, а приби да го е. Майка ти дева и дърво дева. Не мога да загубиш това. Аз ще си ода май. И не